Поли, според мен твоя подарък ще е този, който е с... Да. Ми защо отваряш другите? Или... Хайде свалете ги там пред дивана и там ги отваряйте. Хайде да видим. Чакай да ги отворим. На дивана... там бе тази. Първо да ги отворим. Да видим на Стилян каква е крачката. Айде, пътеката се падна Стилян. Да. А? Не мога, снимам. Снимам. Не, че... Изчакай, снимам, ти казах. Чакай да видим. Виж, ти има зарядане Стилян. Вижте какви хубави работи, бе. Поли, твой подарък може ли аз да се го взема? За какво това момичешки? Ами ти що отваряш момчешкия? Тъй? Да му помогнеш на Стилянчо, нали? Че си добра кака. Нека. Да, искам. Виж. Уау! Чакай да покажа на мама. Мамо! Виж. Добре, мамо. Отиди нататък и кажи на баща да води. На какво? Да взема багажа. Ето го. Тати, Къде да снимам, дядо? да Искам да снимам. Да го къв багаж. Сигурно на терасата. Да къв багаж. Няма какво. Еми, Това беше малко идеята беше да не го слагам тук на земята. можеш да го оставиш там и после го занесеш на терасата. Ма трябва да ме впрегнеш. И аз да правя. Ами,